разстроим гайдите. Ето вижте колко време се разстроиха гайдите. Виждам ги, че май не използват всички пръсти, малкия пръст почти... То не се използва малкия пръст. Защо? Той е извън строя. Защото горе има 3 дупки в ръката, която свири отгоре, а долу има 4. И това са дупките всъщност. И отзад има една дупка. И когато се хване гайдолицата, отзад се хваща и трите пръста отпред. Той е свободен. По принцип той не свири. Има ли значение от коя страна ще е гайдата? То не може от дясната, то от лявата стои винаги отзад. Но има значение дали свири с лявата ръка отгоре на гайдолицата или с дясната. Това има значение. Някои хора свирят с лява ръка горе, е така. А някои свирят с дясна. За мен по-правилно с дясната ръка да е горе, защото лявата притиска и меха. Притиска меха за... Когато свириш, значи регулираш за въздуха, вкарване и изкарване. Но пък има от друга гледна точка лявата ръка предимство, че когато се започва да се свири в началото, с дясната ръка се запуша ручилото. И с лявата ръка се прави завоя, и пускаш ручилото да свири. А когато свириш с дясната отгоре, трябва да повтори още един път, за да пронесе. Така че, кой както се свири, така е добре. А кой как е удобно. Само се почерете, искате ли въздух гайте? Не. Добре. Една гайда стане много висока, ама не знам коя е. А значи е мой. С смеха трябва да чуи, така не може. Аз се чух преди да още повече. Това е. Добре. Така. Кои са първите тонове, които изкарвате всеки път на началото? Началото си е ми. Дончо? Кои са първите тонове, които изкарват Родолфо? Винаги това, което завойгване, това е си и ми. Първите тонове, това са. А защо така? Чо така настроена гайда? Такъв е строена гайда. Такъв е строй, винаги така се започва, която и да е песен или порок. Само за Родолфо така е там. Да, те са характерни. А също и за джурата гайда, защо е характерно? Но зависи вече с каква гайдолици в строй. Там са вече сол, гайници, ла, ре. Но, всякакви гайди. Има си... И тук са ми, ре, и в момента им с ми гайди. А за различните песни трябва ли да сменяте гайдолиците? Не, Не. зависи ако някой певица, къде е удобно, обикновено в ре най-често се свири. Певиците най-често ми е удобно в ре да пее. Тя е висока или ниска гайдолица? Малко по-ниска от ми. С един тон. Вие какво знаете за Орфей? Учите ли го в предметите? Ами да, учим го. Учили сме го, да.
По-важното е, че ние сме неговите последователи. Всеки знае легенда за Орфей, това е нормално. Но не знае нещо някакви, кой знае какви повече подробности. В че гледам да запазим неговото и традициите, от цяло българския фолклор. Да се запази. И как се чувствате сега в училище? Мъжно ли ще викат са надписите? Мъжно ще е тук едни от най-хубавите години. С хора, запознанства, всичко. Какво правите? Имате ли свободно време? Как ме найдем ден тук в училище? До 2 часа до обяд общо образователни предмети. След това се започват специален, оркестри, хор, народно пеене, всичко. Камерни, вокални, инструментални. Всичко свързано с музиката. Мисля. Сутрин отрано 7:30. и до кога? Различно напоследък. Напоследък бяхме до по-късно, до 8:30. Трябва да уточним сега. Това свирене, Тоня, ти го правиш. Тарадата, тарадата. Първо е така, после... Тарадата, отидеш на сол. Тарадата. Тарадата, и се паналай пък пагала. И на тия... Аз го запомних. На това на Еница нещо тук се разминавахте доста. И на какво беше друго? Имаше доста разминавания, ама тата е нова суита и... Точно това е, точно така е. Сега какво настроил се вече, бе? Да. Чуете ли се, пихте ли вода, това, ама? Аз сега да пия вода, че ми присъхна гърло. Да пи. Сега при той пи. Къде е вода, къде е водка? Ай се. Какво да ги правиш, момчетата? А гайдата... Сипате ли вътре в нея вода? Не. Тя пи ли? По принцип има такъв трик, такъв номер, като изсъхне много меха и стане като картон. И в такова състояние не може да се свири. И тогава трябва да се разтвори в една чаша сол и вода, за да стане много солена вода и се сипва вътре в меха. Така се разкарва и увлажнява самия мех, той умеква. И тогава спира да изпуща въздух и си идва в първоначалното състояние. Иначе не може да се свири. Какво друго правите да поддържате гайдата? Какво е необходимо на гайдата да се поддържа в добър? Да не стоят по такива радиатори. Да се убива най-вече. Да В принцип убита. трябва да бъде в найлонов плик, чувал, по-дребно да не може да изсъхва. Да не А съхва. второто и по-важно нещо, почти всеки ден трябва да се свири с нея. Почти всеки ден. Това е полезно и за гайдата, и за гайдаря. Защото то така се учи. Само с труд. Без труд нищо не става. Така че ако свири всеки ден, тя не може да изсъхне, защото той се вкарва влага от устната кухина и гайдата се поддържа в едно такова състояние. Но ако се изостави да не свири по-дълго време, ако ще е в 5 чулана да е найлонови, тя пак се изсъхва. Тя няма как да не изсъхне. Трябва да се консервира в кутия консерва, тогава да не изсъхва. Момче, ти ми каза, че си бил самоук преди. Да. И после? И после дойдох в училището. И каква е разликата? Че тук има кой да се занимава с това нещо. Да ме научи нещо ново. Как почувства промяната от сам да се учиш и... Много голяма разликата. От Какво сам те- да има учител. Какво те научиха тук? Като... Не много работа.